Здравей, България! Направо си е сериал темата за пътните нарушения при нас, за високите скорости и въпросите свързани с камерите, автоматичните технически средства за заснемане на висока скорост. Нови камери в София ще има срещу нарушителите. Слагат още и още такива за следене на скоростта. От пътна полиция обещават по-добро осветяване и на кръстовищата, особено там, където минават пешеходци. Все обещания, които са чакани, давани в различни периоди време, от време са оставали само на хартия и като добри пожелания. Сега какво още планират от пътна полиция, ще разберем от Татяна Йорданова. Ще има ли нови камери стационарни? В кои райони ще бъдат? Ще бъдат, освен стационарни и мобилни камери, ще има ли нови? Танче, към теб с цялата информация. Добро утро! Добро утро! Добро утро, да. До мен в момента е човекът, от когото зависи тези обещания да не са само пожелания. Добро утро, казвам на Николай Крушарски, началник на пътна полиция СДВР. Кажете сега това, което най-често задаваме като въпрос. Къде ще има нови камери в столицата? Колко ще бъдат те? Добро утро на вас и на вашите зрители. Това, което мога да кажа на столичани, е, че от началото на годината така използваме и петте технически средства, които получихме в края на миналата година от Столична община. Така, мобилните камери на територията на столицата вече са 12 и следят активно за нарушители на пътя. Нещо повече. Направихме анализ на нарушенията и местата, на които често се случват както пътно-транспортни произшествия, така и превишаване на максималната скорост. Затова до края на годината следва да се монтират още нови 4 технически средства, стационарни камери на основните пътни артерии в град София. Които ще отчитат скоростта, нали така не е? Да. Тези камери ще бъдат само единствено за контрол на скоростните режими. Така да добави и още нещо, че от следващата седмица започва така монтирането на камери, които казахме, че ще бъдат обхванат така контрола на цялата околовръстен ринг. Тук говорим за 36 пътни възела, на които ще бъдат монтирани по няколко камери, които да следят както за нарушения на пътя, така и ще се ползват и за охранителна дейност. Сега, във вашите обещания четем и нещо друго. Обещавате пътните маркировки, които виждаме на места, са до толкова изтрити, че човек трябва наизуст да знае къде минава, откъде не може да мине. И това с цел предпазване и на пешеходците, и на шофьорите. Кога това нещо ще бъде? Нека да кажем и да бъде ясно за всички зрители, че отговорността по отношение на пътната маркировка е на стопанина на пътя, само и единствено. Нашата дейност е да сигнализираме на самия стопанин, за да може да отстрани тази неисправност. Именно това беше прокоментирано и на срещата с кмета на Столична община, че нашите сигнални писма към тях ще продължат в същия дух да информират стопани на пътя, в случая Столична община, за такива нередности, за да могат да бъдат отстранени. Това само да уточним към предишният въпрос. Къде ще бъдат тези стационарни камери точно, които ще отчитат скоростта? Анализа показва, че най-често превишения на скоростта се случват на околовръстния път, булевард България, булевард Сливница, и именно това са местата, на които ще бъдат монтирани тези стационарни камери, включително и на булевард Черни връх. Сега към една друга тема, която беше една от основните през изминалата седмица. Защо, въпреки всички акции за засилени проверки за водачи, които карат под въздействие на алкохол и наркотици, отново и доста редовно научаваме за някой изпуснат от системата? Ето, например, 55-годишен човек, който помете друг спрял на червен светофар. Защо системата, въпреки целият контрол, който се обещава, продължава да изпуска такива хора? Контролът от страна както на контролните органи вътре в нашата система, така и на самите ръководни служители е наистина засилен. Но в крайна сметка наистина се вижда едно такова поведение, което самите водачи и самите служители изпускат. Но мога да кажа, че наистина няма да бъдем толерантни и непримирими към всички, които нарушават правилата. Тоест, къде е проблема? Човешкия ресурс ли? Не е достатъчно полицай? Или къде е проблема, за да научаваме се за нови и нови служби?
Освен самия недокомплект на служители, мога да кажа, че наистина към днешна дата, в сравнение с минал период, трафика в столичния град наистина се увеличил двойно, може би тройно. Към момента в столицата има регистрирали над 1 000 000 автомобили с регистрация София, както и още може би 1/3 такива, които са приходящи, които идват да работят или по някакъв друг начин да използват столичния град. Това от своя страна поражда възможността на така Да се трупат и правят доста нарушения. Това също е фактор. Така. И другия скандален случай от тази седмица, полицаите, които поискаха подкуп за уж положителен тест, какво се случва тези полицаи? Да очакваме ли скоро 3 от тях, които ще бъдат пуснати под парична гаранция, отново да са по пътищата и да ни следят? Какво ще се случва там? Както сама казахте, да, тези колеги наистина са проявили едно девиантно поведение, което наистина не кореспондира с носената от тях униформа. Към момента те са, 3 от тях са пуснати под парична гаранция от българската правораздавателна система, но ние сме направили вътрешна проверка по случая, като служителите към днешна дата са отстранени и категорично те няма да бъдат служители на Министерството на вътрешните работи до така приключване на проверката, и както аз, така и цялото ръководство на Столична дирекция на вътрешните работи ще бъде категорично и нетолерантно спрямо такива колеги. Те няма просто да бъдат допуснати и да работят на пътя. Така, за да няма други такива случаи, темата за боди камерите стои ли вече по-силно на дневен ред? Да, така е. Направени са постъпки за закупуване на голям брой технически средства. Тук говорим в национален мащаб. Това, което знам като информация, че ще бъдат над 18 000 боди камери закупени до края на годината. Така че се очаква всеки един униформен полицай на пътя да бъде оборудван на ревера си с такава боди камера. Последно да ви питам, мис Силикон, нейните 260 км по магистралата и това безконтролно каране, което тя показва в социалните мрежи, нещо ново там има ли някакво движение? Неприемливо е това поведение. Не мога да дам повече информация, тъй като самото нарушение е извършено на друга територия, на която така аз нямам поглед. Вие можете ли по някакъв начин да реагирате, когато видите, че някой на територията на София кара с повече от позволената скорост? Разбира се, че можем и го правим, и затова наистина сме благодарни както на вас, журналистите, които наистина осветявате точно такива случаи, които понякога остават скрити за полицията, така и на всички граждани, които проявяват своя граждански дълг и сигнализират нас органите. Имате ли случаи, в които сте санкционирали по видео качено социално? Ами много са такива случаите, дори и така опасните нарушения, дрифт. Добре, много ви благодарим. Това означава, че можем да продължим да показваме такива нарушения, щом като има закана да има и последствия за тях. Разбрахте, стационарни камери до края на годината на нови места в София. Благодаря ти. Мисля, че правилно разбрахме, 36 участъка от околовръстното на вход и изход в общи линии, всичко, което излиза към околовръстното, с по няколко камери. 36. Това ми звучи вече като голям Big Brother на целия ринг. А иначе 200-300 пази моториста, както казва една певица на околовръстното, би трябвало да не може да се вдигат. Да, благодарим на Таня Йорданова. И нови мобилни камери, и нови стационарни по рисковите места, и да, тотален контрол видео по околовръстното. Благодарим ти. Благодарим и на нея.